аз ще бъда винаги радетел за това Фондация 2019 да съществува, да използва своя създаден, изграден вече капацитет, защото за мен лично Фондация 2019 може да реализира проекти, които да привличат и финансиране за културно съдържание, и за организиране на по-големи мащабни мероприятия. Значи, моята визия за нещата е така, че ако имаме един хубав културен календар, който е за тези 2 милиона, за които си говорим, който подкрепя и нови, но и традиционни, разбира се, за града събития, които се харесват, Фондация 2019 може да прави малко по-големо мащабни събития, така че не виждам и защо това трябва по някакъв начин да се разваля, да го няма. Така че това е моята визия. Знаете, че управителният съвет има последната дума, но аз ще бъда радетел и защитавам тази теза. Визията е такава, че фондацията има капацитет, има вече толкова много силно изградени партньорства, така че аз мисля, че ако ние не се възползваме от това, ще бъде наистина жалко. Ще запазите ли сегашния офис в Читиланите? Тук е господин Велчев. Всъщност правим постъпления Фондация 2019 да се върне в стария си офис с оглед свиване, разбира се, на разходите на фондацията. Знаете, стария офис на фондацията е също Джумая Джамия.